като години на Vlogs. Аз съм Шивер, а това е 5 епизод от нашата поредица на Майнкрафт. Така, и за епизода си направих по-голяма ферма за картофи и моркови. И точно зад моята къща, на 100 метра някъде, е имало село и фермички. Морковите картофи ги взех от тези фермички и взех някои работи от къща им. И умрях отново от много зомбита. Искам тук малко да си оправя работите. И обрах някои работи. И изобщо добре. Така. И сега се връщаме към къщата ми. Така, извън епизода, нали, казах, нападах по-големи фермички. Както казах, и като още малко се развия, искам да знам колко фенс имам, едно фенс. Като още малко се поразвия, ще направя да са автоматични. Да, това е тук за картофи, уит и моркови, там е за уит само и тук е само за уит. Така да си обявям фермата, това е готово. Какво по дяволите? И само това е готово. О мага, много ми лагва. Така, максва баса. Така, не знам защо обаче отново ми лагва. Не. Трябва да... Така. Трябва ми... хол. Така. Да оставят всичките работи тук. И всички глупости тук. Не, това тук ми е храната. А тук са глупости вече. Това. Така, това тук. Дървен материал. А това ни храна? Да. Каквото нямаме. Така. Да го оженем. Добре. И да сложим seeds. Така. И тук ще оставим останалите глупости. Така. Да си обявя фермичката за уит. Така, да направим по-голяма. И така. След време ще ни трябва енчантинг и букшерхове. И така. Добре. Тази фермичка е голяма. Така. Тук са всички глупости. И да, това тук така ще ми трябва. Тези туби ще ми потребват, за да мога да си оправя леко къщичката. И така. Да стане малко по-красива поне. И мисля, че няма да ми стигнат.
ще има слабове. От слабове. Така, и няма да ми стигна, дами и господа. Това е лошо. Не така. Така. Не знам защо, обаче много ми лагва. Много лаг. Адски много лагъг. Така, не знам защо много ми лагва. Може би и вие виждате. Имал съм още един стак. Така. Shit. Може да става така. Трябват ни слабове. Трябват ни 4 слаба. Така... Точно ще не стигне май дълга. За 4 слаба. Не. То ще се прави, бе. Кале. Аз не знам, че се прави 6. Или може би не съм забелязал. Добре. Така... И... Така... И така. Добре, готови сме с това. Да оставим това. И да си оберем и останалата фермичка. Значи, това тук е готово. Хайде де. Така. Може би ще почна да си търся вече животни. Ще ходя сигурно да си търся кравички и прасета. Така. Ето това е готово. Ето това не е готово, това не е готово. Хайде да е само едно готово ли имам? И това. Това готово ли? Да. Окей. И това е готово тук. Така. Мисля, че ето това е готово. Не. Добре, както и да е, също нищо не е готово. Почти. Освен... Да, всъщност нищо не е готово. Да изпечем потатото. И... Така... Добре. И оставим тук така. Това трябва може би да го оставим тук, да. Ако искате да напишете в коментарите дали ви харесва къщата, на мен много не ми харесва. Но горе-долу става. Така можем да си направим още хляб. И със следващия уик, който порасне, ще ходя да търся животни и следващия моркови за прасета. Уид, нали знаете какво, за крави, моркови за прасета. Така, ако направим така. Не. Ти. Добре. Така. И после на уид ще не стане. След хляба, добре. И картофите са готови и е време да лягаме да спим.
Преди легнем да спим обаче, искам да ставя уита и вече можем да лягаме да спим. На сутринта ще взема ли столче от старата ми къща и ще осветя малко. Така. Един толч, два толча, три, т.е. защото имах един. Така. Слагал ли съм? Не. Добре. Вътре имам сигурно, нали? Да. И добрата стара къщичка. Така. И тук има. Така. Да ги вземем. Тук. И така. Ще взема само 20. И готово. Така, се връщаме. Да изядем един хляб. И да продължаваме. Така. Вече нищо не се вижда. Така. Нямам никакви модове, защото съм с 1.5, пък на 1.5 още няма минимапи Domain Items. Така. Аз видях, че на тук беше тъмно. Ето на тук беше тъмно. Така. Ми стана само един точ. Извинете. Съжалявам. Не беше така. Омага. Този код, да видим код в печка 26, 47 и 47. Значи, правим ето така. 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 Тук има... Така. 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 Така и така. Добре. Почнем да осветим. И тук. Видях, че е много тъмно тук. Дори не знам, че е толкова тъмно. Но сега вечерта като видим, ще разберем дали е тъмно. Така вече мисля, че е осветено добре. Не така, тук. Да, така вече е осветено. Добре. Какво да правим в този епизод? Може би да покопаем още мъничко. Ще си взема за всеки случай така и ще си взема така и ще се направим толчове. Така. Тъй. И так.
Това е супер. Така е супер. Пръчките само че фъкнаха някъде. И това тук. Това тук. Това така. И тези ще седят. Ще седят. Ето и тук. Така, да тръгваме. Да копаем. В миналия епизод не спомням какво намерихме. Намерихме май доста работи по спомен. Там. Тук така да внимавам, защото мога да падна в някоя лава. Това не искам се случва. Така тук. Тук няма нищо. Нямам никакъв спомен какво правихме. Така. Накъде бяхме продължили? Добре, хайде да продължим тук. После ще видим по-подига. Та тук ме заинтригува. И така. Ако намерим нещо, ще се радвам. Понеже обаче има дърт, се намират някакви руди. Най-често айрон, голд и диаманти. Аз се надявам на голд. Не, бе, искам се надявам се на диаманти. И забравих да взема храна. Имам 4 хляба, не знам дали ще стигнат. Ето, дами и господа, намерихме голд. Ето, дами и господа, намерихме голд. Така, този голд е много... Вау! Вау! Ома гъд, този голд е бая. Вау! Колко голд събрахме? 8 голд! 9 голд! Ома гъд, това е много голд. И така, вече сигурно няма да намеря нещо. Поне технически предполагам. Какво да че не само създадаха? Ще го закрия тук да не идват зомбите и няма да намерим нищо, дами и господа, освен този голд. Там и освен много пясък. Ако намерим нещо, много ще съм щастлив. Ето айрон. Още айрон. И ако намерим нещо по-специално, като голд или диаманти, ще пукна от радост. Пукна. Така. И без това не трябва диаманти, имаме само 3 диаманта. Това е малко. И дами и господа, тук освен айрон не открихме нищо. Освен един айрон не намерихме нищо. Но един съвет е, да ви копайте дърта, независимо. Дали има само един айрон или 5-6 айрон. Не го копайте, дори да няма нищо. Виждате ли? Кол, под него кол.
Тук нищо вече не се вижда. Това е много cool. Така, да похапнем. Така. И добре. И айрана свърши, събрахме 10 айран и 16 кол. Така. И дами и господа, общо взето това ще бъде от този епизод. Аз бях Шивер, а това беше 5 епизод. До следващия път, приятели.